Окей, май нещо първия път скачам и то тогава... Мога ли? Да, знам. Трябва подред на действията. Първо с най-лесното до най-трудното. А нещо се зачете, че третата част е най-лесната. Втората е трудна, а и първата е... Как да го кажа? Easy peasy. Верско easy. Ако искате да правя още такива интересни видеа, просто се абонирайте с кабанката, естествено. И ако иска, някой може да ме последва. Сега, какво става тук? Знам, това е нивото, където... Да, знам това. Закъснях. Успяхме. Ката! Чакай, тук има... Знаех, че там имаше катнап. От последна... Той е втори път. Натам сме. И чакайте. Това да не беше от началото, където... Нещо май се е бъгнал. Както и да е. Къде? И после някакъв гъб казва здравей. Това ти е бързина. Да, знам, Оли, гледал съм те. Вижте, те буквално телепорти. Ето, нямаше. Някой буквално... Бай. Котката се казва Каптоп. Аре бе! Извинявайте, че малко закъснях. 15 камера. Сега много съм добър.
Играете ли на Brawl Stars? И ако да, пишете. Ако не... Не. Сега малко ще го махна да не чакате. Иначе абонирайте се за още такива видео. Това можете да гледате на Дани. Признавам си, фен съм на Дани. Ако сте фена на Данката и Анди, абонирайте се и за тях, и за мен. Ако пусна камерите, искам да пишете мнението. Какво искате да напълвате следващите дни? Roblox, Minecraft, Poppy Playtime. Не то мога да играя. Само тата това ми е инсталирал. Иначе може, ако ходя при някой, да играме на Mortal Kombat 11-ката. Оп! Mortal Kombat 11-ката. Играл съм. Аз просто... Да? Алло? Знаете, не ми пука. Много закъсняваш. Да, знам. Там ще има... Тук има си стълбички. Аз просто минам през теревата. Никой не ме следва. Ще затворя. Никой да не ме види. Ако искате още такива подобни видеа, просто се абонирайте. Да, не само те специалистите, където са по 100 000, като Мистер Бист почти 300 милиона абонати. Да. Ама ако видите, че един такъв... Не се страхувайте, а просто... Това е просто кошмар. Аз харесвам, играя с татко. Имам вече 3 акаунта на 3 телефона. Първи телефон ми беше, може би на... Да, моя беше, после на татко, после на iPhone на татко. Течност, не! Отивам тук. Сега отиваме там и правя последен трик. Сега
Мисля, че май знам. Не. Искам някой да напише. Ама кажете честно, някой да напише. Още какво ще искам за канал. То за видео. Да, знам. На 10 години съм. И дори за късметри сега свършват учебната година. Четвъртокласници, петокласници. Ако и ще и шестокласници. Сега. Аре бе! Програмата потия никой не може. Отива до... Не. Ай, не. А така. А не. И бам. Так. Како? Може би това от начало. Много съм слаб. Ама по-слаб от мене, ако се покаже... Толкова съм смут. И после един коментар, ако си пусна коментарите, да не си кажа, така ти се... Пава това. Отивам тук и правя след. Най-накрая. Мога ли пак от начало? Сега бегай.